Добре, дами и господа, в този епизод мисля да ви покажа каква оферта си купих. Сега ще ви покажа само да зареди. Wait second. Вижте, дами и господа, купих си 20 000 пари и 500 джема. Само за 8,99. Ето е офертата. Извинете, това, което чувате баща ми. Вече няма да става така. Пак ще играем с този дек. Чакайте да видим Неос Роял и ще почнем една битка. Така, да започваме битка. Да видим какво ще ни се падне. Сега ми гледа добре. Мисля, че ще избие. Знаеш, че ще ги спресвижа, така или иначе. Сега си пуснем едно балонче, да му кажем: мама, ти на колата е. Тъй всичко не са... Всичко не са речи в колата ми. Веднага се трябва да спрем. Ей така, да, господа си видите как съм пресичали. Така, трябва да отковаме колата, колкото може по-яко. Така, дами и господа, колата му е рип, със сигурност това е рип. Значи, така, той има по-голям шанс да ми унищожи, но и аз нямам много малък. Но и моя не е малък. Така, падаме. О, дами и господа, с елит барберините той ще ни победи. Добре, за този епизод първа загуба. Добре, дами и господа, да се пробваме с този дек. Ще се пробваме един път с този дек. Може по-естествено нещо. Сега знам, че той ще има скелетен армия, така че се изпригам по страни. Нямаше. Барбери. Добре, с това много ме прецака. И с Инферно Драгито пак ме прецака прекалено здраво. Но аз имам инфарч. Ти лево, с което ще минусира Инферно Драгичето. Знам, че имаш Арос, така че няма смисъл. Добре, да има смисъл. Сега мори кулата на този смут. Те ще ми впусне точно и сега. Да опитам се да направи нещо. О, кулата му е рип. Кулата му е сигурен рип. Добре, много добре се развива всичко. Всичко се развива чудесно. Всичко се развива чудесно и ако задържа така, ще спечелим. Но много се съмнявам да издържа. О, това беше много яко спасение. Да знам, че сега ще ми се пресвържа. Аре, победих го с един... Така да си пуснем това. Това му пусне рейдж. И това е много яка атака. Сега само дано да ми изпрасне около нещо. Което им дойде от майна си райна. Да си пуснем балон. Да си пуснем Арос, но... Рик моя кула. Рик моята кула. Сега се го пусна един уизард. И дами и господа, тази игра спечеля.
Йеее! Добре, дами и господа, в този епизод ни се падна Magical Chest. Така, това е супер голям кеф. Супер голям кеф. Magical Chest. Magical Chest. Magical Chest. Magical Chest. Това е много голям кеф. Много голям кеф. Много голям кеф. Много голям кеф, дами и господа, да направим още една битка. Добре, тя може и да е последната за този клип, но не се знае. Ти чуй, че много се кефа. Добре, мисля, че колата ме е рип. Уизърд. Това не е най-добро, което направих току-що. Изобщо не е добро. Изобщо не е добро. Тук изобщо нищо не се развива добре. Не. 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 Добре, спасих се. Но кулата няма да може да се спаси. Дами и господа, тук майче кулата ми ще... Добре. Добре. Сигурен съм, че този балон... Не! Ай, Суизър! Стига! Сигурен съм, че този балон ще му унищожи кулата! Знаеш си! Сега му пусна един фриз и да го прецакам като за световно. Така му махнем Ice Wizard, да му махнем Baby Dragon, да му пуснем ни стрели и играта да свърши. 2012. О! Аре, Ice Wizard срещу Wizard. Кой ли ще победи? Да видим. Дами и господа, май огъня е по-силен от леда. И да, така се оказва. Сега пуснем Скелетон Арми и Рейдж и да го унищожим този скапан пич. Сега му пуснем Арос и да го унищожим като пес на улицата. Добре, нищо не се знае. Сега му пуснем Фриз, да му пуснем Уизърд и да го унищожим. Добре, хора, този май ще ни унищожи по най-якия начин. Добре, загубихме, но поне спечелихме Magical Chest. Не ми... Профили на ми. Добре, дами и господа, кажете дали ви харесва и този дек, и това ще бъде за този видеоклип. Довиждане!